Така, генерално няма да има големи промени, но с оглед на това, че са два мача един след друг, може да се наложи по-кардинална промяна, но към момента отбора е добре. Тренираме след малко и се готвиме за утрешния матч, както трябва да бъде. Абсолютно всичко е реално и целта не се променя. Онзи ден казах, от двата мача най-важният беше първия, сега вече него го няма, така че остава следващия, който също не е по-маловажен мач за нас. Там да се реши спора между двата отбора на терена, между футболистите и, разбира се, между тренерските щабове, които са отстрани. А не, основно казвам и повтарям за не знам кой път, основни действащи лица и да избиват комплекси, да искат да са главни герои, съдийската тройка, четворка, защото има четвърти сега, който ще свири утре. Не знам колко е редно и логично четвъртия сега след три дена да ти свири матч. И то да бъде главен, разбира се. Нещо помощник, делегат евентуално. Ние ако останем още 4-5 дена имаме два мача тук в региона, може би двамата стрични ще ни бъдат и двама главни. Това е едно нарочно съдийство, това, което се случи онзи ден в сряда. Матчът е добър и за двата отбора, много добър футбол, според мен, но в никакъв случай не мога да оправдая и да съм спокоен преди следващия матч. Този човек рискува здравето на професионални спортисти.